Това съм най-отзад. Малко му. Не, това не беше по-добро, греша, съжалявам. Ицо! Не, Ицо! Не! Ти искаш да го тролнеш, нали? Това ще го взема. Ицо, Се справя. добре, аз мисля да отида да го взема. Мисля да отида да го взема това. Не, остави го, нека се мъчи. Той трябва да се научи. Изчакай водата там. Ей, видели ли? А тя сега се дига. Как фърли топката? Ами бе, нещастник! Нещастник! Бях в асансьора. Добре сме, бе. Да, бе. Мисля, че го кълцат много тежко отвънка. То го кесат, да знаеш. Той го оцели между другото, его е дига се. Айде, гоним ме пенелчета, брат. Не, не копля. Ето. Пак не го мисля. Грища от наглост си сипа в дупката. Помня, човек. Малко ми е... Ицо! Има парички, пичове, има парички тука. Айде. Чекпоинт. О, значи положението ще стане тегаво. Ще не казваш, че мога да скачаме, бе? Аз тук ще разбрахте ли? Видим ли видяхте как подскочих първия път? Не, бяхме... Аз само видях голямата чернилка. Бяхме твърде оплашени, пичах. Това е грища. Това е верна грища. Пари! Чакай, не ме бутате. Искам да пробвам. Ще е жив! Не, бе. Behind you! Holy fucking hell. Това беше! Може би не беше това. Jesus! Аз съм... много тъжен, че... What the fuck? Рана тука, рана тука. What? Не ходи на там. Не, бе! Long live the king! Мама ти! Ще смятани. Аз съм жив.
Отляво са всичките. Аз съм стъкнат, колеги. Да затворите вратата, стъкнат съм, колеги. Аз съм във вратата. Абе, някой да го викне, бе. Тия ме оставих. Евала. Мама ти. Си майката, може да им поете мост? Не. Бране, вземи го под грища, вземи го под грища. Аз какво ще получа? Ще го пребеш. Не. Доста грубо. Абе я. Не!